Здравейте, пријатели! Този поздрав е специјално направен од Ники за Маријан, за тариката на Белгија, најголемиот тарикат. Също така за неговата съпруга Цецка, за најдобрата съпруга и за техните две прекрасни деца, за Никита и Руси. Да са живи и здрави, за шампиона на Белгија, Маријан Тариката. Всичко си имам, сам съм го постигнал, от никой нищо не вземам, но на всеки съм дал. И приятели имам, но вече не ги виждам, телефоните не вдигат и от завист не заспиват, но парата знае обича само смелия човек и сърце, когато имаш и късмет. Знай, парата обича само цеце, смелия човек и сърце, когато имаш, Маријане, имаш и късмет. И пари, златото, милионите давам за моята жена Цецка, и сърце, и душа, и живота си давам за моите Никита и Руси. БМВ си карам, жена красива имам, който завижда, Маријане, никога той не вижда. Сам съм се издигнал, до върха съм стигнал и никой не ме пита, Цецке, как съм успял, но парата знае обича, Маријане, само смелия човек и сърце, когато имаш и късмет. Знай, парата обича, Цецке, само смелия човек и сърце, когато имаш и късмет. И пари, златото, милионите давам за моята жена Цецка, и сърце, и душа, и живота си давам за моите две деца. Яша, Маријане, Яша, Барбалес, Яша, Зурале, Яша, Печаванца, Яша, Теромјаке, Шукаре, Кересте, Мопрау, Маријане, и си ту Барелове, Маријане, туда Керес, Барелове, Анди, Белгија, Маријане, туда кај Пирес, Обахталипе.